София. В столичния квартал Белите брези живее 65-годишната пенсионерка Маргарита Таскова. Живея тук от много време, спокоен квартал. Нямали сме никакви проблеми, съседите са добри хора, докато една вечер не се случи нещо много странно. Късно вечерта спокойствието на пенсионерката е нарушено от силни викове, които идват от съседния апартамент, в който живеят таксиметровата шофьорка Кристина Александрова и дъщеря й Евгения. Изкарах си акъла, чуваха се ужасни писъци и понеже знам, че Евгения е сама вкъщи, и помислих, че може да се е наранила жестоко и затова веднага тръгнах натам. Маргарита звъни много настоятелно, в резултат на което виковете от апартамента спират. Най-накрая ми отвори една приятелка на Евгения и ми каза, че не се е случило нищо, просто са гледали някакъв филм и затвори. Но аз се очудих защо не ми отвори Евгения и се усъмних дали не се е случило нещо страшно. По това време майката на Евгения, 38-годишната Кристина, е в Испания от 4 месеца. Маргарита решава да се прибере в апартамента си и да се обади в полицията, ако виковете продължат. Аз не съм изкукала бабичка, която да вика полиция за щяло и нещяло. Просто се притесних. Все пак хора сме, трябва да си помагаме. И без това се случват толкова страшни неща напоследък. Четири дни по-късно майката на Евгения се прибира от сезонната си работа в чужбина. Работя като таксиметров шофьор в България. Но зимата хода в Испания да гледам едни мили дечица на едно семейство, които имат семейен хотел. Но сезонът свърши и ето ме на родна земя. Още докато се отключва вратата, тя е посрещната от съседката си Маргарита. О, леля, Марги, здравей, как си? Много се радвам. Много се радвам да те видя. Чудава да сме се виждали. Ми добре съм, сега се прибирам от Испания. Как мина там? Слушаха ли те децата? О, да, да. Ако ти кажа, че беше като почивка, се едно, въобще не бях на работа. Беше просто страхотно. Ти? А как е Жени? Жени ли? Ми, да. Добре, чухме се. Точно преди да ги полета. Защо? А, нищо, нищо. Кажи, нищо. кажи. Нищо, моля ти, нищо. Се познавам те много добре. Кажи, какво е става? Ами, онзи ден чух страшни писъци. Mm-hmm. Писъци? Които, да, ме озадачиха. Аз дойдах, почуках на вратата. Mm-hmm. Упорито, но отвори ми нейна приятелка. Сигурно е била нейната приятелка Марта, да? И? Еми, казаха, че са гледали някакъв филм. Филм, еми? Да. Сигурно ли ги знаеш, младите, какви са штори? Аз уважавам Леля Маргарита. Но тази история с тези викове ми се струва малко странна. Но все пак, Жени, като се пребере от работа, ще я питам. Но първо искам да си отпочина. Скоро след Кристина се прибира и дъщеря й Евгения. Жени, мила, здравей! Какво е станало? Нищо. Защо изглеждаш така бледа? Просто съм изморена. Сигурна ли си, ела бързо да седнеш? А? Защо изглеждаш така? Защо си толкова бледа? Просто съм изморена, цяло... не съм спала. Имаме много работа и от 3 дни не съм мъртвец. Спала. Как може така да работиш в такова състояние? Някакви неща и изобщо... Сигурна ли си? Да. Току-що съседката Маргарита ми каза, че се чували страшни викове преди няколко дни. Какво става? А, остави я, леля Маргарита. Гледахме с Марта тук един филм на ужасите. Тя пак нещо си е си въобразил. Не слушай, защо какво говори. Леля Марги, за какво занимава майка ми с някакви глупости? Толкова съм изморена от работа, че на един филм не мога да изгледам на спокойствие. Ти кажи как мина в Испания. Еми, знаеш как беше. Хубаво беше за дечицата. Даже събрах малко пари на страна и ще може да си купим мечтаното такси. Вече ще бъде мой и ще имаме възможност всичко да си позволим. Браво, радвам се много. Сигурно си, че си добре, нали? Да, да. Трябва повече да си почиваш и по-малко да се претоварваш, наистина. Жени, изобщо не ми хареса. Изглеждаше ужасно, а я напълняла много. Сигурна съм, че я тормози нещо и това не е работата. Ще се опитам да я предразположа, за да ми сподели. Много се притеснявам за нея. На следващия ден Кристина е излязла много рано с таксито. Около обяд тя решава да мине през работното място на дъщеря си,
и да я изведе да обядват заедно. Здравейте! Добър ден! Не ме ли позна? Аз съм майката на Жени. О, здравейте! Разбира се! Как сте, госпожо Александрова? Много добре, а вие? И аз добре, благодаря. Ще може ли да викнеш Жени, дойдох да я заведа на обяд? Жени не е тук. Как така? Още не е дошла ли? Ами не, тя вече не работи тук. Как така? В друг офис ли отишла? Не, да уволниха я преди 2 месеца. Как така се уволнили? Ама защо ме излъгала? Тя каза, че днес ще бъде на работа. Какво става тука? Не съм я чувал откакто я... Ама защо? Какво е станало? Данчо, какво става тук? Здравейте, аз съм майката на Евгения Александрова. Аз съм управителя на компанията. Да, току-що разбрах, че е била уволнена. Какво е станало? Данчо, коя беше? Евгения работеше при нас допреди около 2 месеца. Наша служителка. Спомням си. Ами тя, за съжаление, се справяше с служебните си задължения. Как така? Няма да се справя с служебните си задължения. Тя е много отговорен човек. Тя може да е отговорен човек в живота, но просто не се справяше. Направила ли е нещо? Какво? Защо така изведнъж? Ами не, системно просто нарушаваше правилата в компанията. Евгения е много добро и красиво момиче. Жалко, че я уволниха, защото аз наистина много я харесвам. Обаче нямам никаква представа защо толкова дълго време премълчава от майка си това, че е уволнена. Трябва да се поговори сериозно с Жени. Тя ме да ми обяснява много неща. Потресена от новината за уволнението, Кристина веднага се прибира вкъщи, за да разнищи цялата история. Странното поведение на дъщеря й все повече я притеснява. Здравейте, момичета! Здравейте! Добре ли сте? Да. Марти, знаеш ли, че Евгения е уволнена? Не. Да, Евгения, разбрах, че си уволнена. Ще ви оставям да си поговорите. Мразя да ставам съучастник въжа. Предупреди Жени да каже на майка си, а тя мълчи. Гледай сега какъв скандал стана. Не исках да те тревожа. А да ме лъжи по-добре ли? Не те лъжа, просто чаках подходящия момент да ти кажа. 2 месеца си чакала подходящия момент. Цели 2 месеца можеше да ми се обадиш и да ми споделиш какво е станало. Не, просто ситуацията беше супер налепа и просто исках да ти казвам и така. Какво е станало? Той шефа постоянно ме обиждаше. Обиждал те? Казваше ми, че съм мързелива. Сериозно? Че не ставам. Казваше ми, че съм трътлеста. Трътлеста? Аз знаех, че той мухлю не струва изобщо мила. Ми един ден просто се ядосах и ми кипна, не издържах и отидох при него и му ударих един шамар. Точно така, мами, аз щях да постъпя точно по същия начин. Исках сама да се справя в ситуацията. Тя винаги ми е помагала и е била до мен, но просто исках този път да й покажа, че аз съм голяма жена и мога сама да се справим. На следващия ден майката на Евгения трябва да закара бременна жена до родилния дом. Докато й помага да стигнат до входа, тя се натъква на изненадваща гледка. Това не е ли Жени? Ма разбира се, че е тя. Ще се оправиш, нали? Добре. Всичко, желая ти успех. Късмет. Жени? Какво правиш тук? Какво става? Какво правиш тук? Какво правиш тук? Каква е тази докторка? Следиш ли ме? Какво правиш тук? Не те следа, тук що една родилка, докарах ще ражда. Кажи ми какво става. Нищо, бях на преглед. На какъв преглед? Ето, виждаш ли? Лъжиш. Какъв всичко този преглед? Кажи ми, моля ти се. Не мога да ти кажа. Защо, мила? Какво има? Нищо. Кажи ми, има ли нещо, което трябва да ме притеснява? Нещо много лошо се случи. Кажи, мила, аз съм ти майка, искам да знам. Много ти се моля. Знаеш, че те обичам. Не мога моля те, мила. Виж, погледни, цялата се разтреперих. Не мога да ти кажа. Моля ти се, мила, ела. Ела, ще отидаме в колата и всичко ще ми разкажеш. Божечко, какво е на Жени? Надявам се да не е болна от нещо много страшно. Знаеш, че ти си моето съкровище, нали? Всичко ще бъде наред. Минути по-късно, майка и дъщеря са в таксито. Кристина не подозира, че нещата, които ще бъдат казани в следващите минути, ще променят изцяло живота и на двете жени. Малко преди да се върнеш от Испания,
родих момиченце. Какво? Родила си? Да. Как така? Еми, малко преди да заминеш, разбрах, че съм бременна в почти петия месец. Светна бременност и нямаше как да махна детето. Мислех, че с жени сме приятелки. Мислех, че се поделяме с всичко. А какво се оказа, тя ми няма никакво доверие. И реших да родя вкъщи. И всъщност Леля Марги е чула точно тези викове. Много ме беше страх и адски, много ме болеше. Мила, защо не ми се обади? Тогава решихме да отидем в болницата, но аз исках, мислих си просто да родя вкъщи и да го оставя пред някоя врата и просто да го приберат някой да се грижи наистина за него. Как ще го оставиш? Къде е сега това дете? Ми точно затова бях тука. Говорих с лекарката, тя каза, че са го дали в приемно семейство. И те се грижат добре за нея, тя е добре, казах се Надя. Ами бащата? Бащата изобщо не го интересува. Добре, значи ще си го върнем това дете. Няма да си го връщаме. Как няма да го върнем? Аз не го искам. Това дете е наше, от кръв и плът, наше дете. Абе, та майка ми луда ли е? Как ще взима детето? Ще ми провали целия живот? Как ще се грижиме за него? Аз искам да живея, искам кариера. Какво дете? Ама моля да разбери ме, не искам да се грижа за деца. Виж, мила, ще си върнем детето, аз ще го гледам. Всичко ще се нареди като хората. Няма да си го върнем. Ще си го върнем, ще видиш. Когато го гушнеш, всичко ще стане. Не искам да се грижа за това дете. След като става ясно, че причината за уволнението на Евгения е била бременността й, Кристина решава да потърси правата на дъщеря си. Тя отива до бившето й работно място, за да говори с управителя на фирмата Ясен Димитров и да настоява жени да бъде възстановена на работа. Госпожо, пак ли вие? Съжалявам, да. Не можах да спра. Добре, Данчо, върши си задълженията, аз ще се оправя. Разбрах защо сте уволнили дъщеря ми. И защо смятате, че сме уволнили? Защото е била бременна. Няма такова нещо. Лъжете ме, господине, вие сте знаели и сте уволнили. Това е подсъдимо. Тя ни е излъгала, госпожо. Не е споделила такова нещо във фирмата. Така ли? Да. Лъжеш ме и ме гледаш в очите. Госпожо, моля ви, дръжте се прилично. Държа се прилично. Искам, господине, да я върнете веднага на работа. Няма как да я върнем, госпожо. Вече имам назначен нов човек, който се справи отлично с задълженията за тази позиция. Да, разбирам. А няма ли малко поне човещина? Вижте, госпожо, час утрин закъсняваше. На обяд си правиш обедна почивка повече от 2 часа. Това не е верно. Тя спеше, не е такъв човек. Спеше на работното си място, госпожо. Ядеше. Вие разбирате ли? Трохи виждахме на нейното бюро. Да, разбирам. И нищо не може да се направи. Няма как, госпожо. Да, назначихме нов човек. Благодаря ви. Желая ви приятен ден, господине. Всичко добро и на вас, госпожо. Ако иска да ме съди, окей, аз съм си го проверил с адвокатите. Тя не ставаше за тази позиция. Крайно непочтено е да уволняваш бременна жена. Не знам как спи този човек нощем. Пълен нещастник е. На следващия ден, Кристина все пак успява да убеди Евгения да отидат в дирекция социално подпомагане, за да разберат какво трябва да направят, за да си върнат детето. Говорих надълго и широко с дъщеря ми. Казах, че не трябва да бъде такъв егоист. Това дете е благословия. Аз ще го гледам, ако трябва. Важното е то да си е вкъщи. Трябва първоначално да подпишете една молба. Трябва да провериме вашия родителски капацитет. Дайте тази молба тогава. Ще ви я дам. Изчакайте само една секунда. Ето, заповядайте. А вие желаете ли да си върнете детето? Да. Разбира се, че искам да си върне детето. Майка ми направо ме изнудва. И само ме притиска да го взема. Аз ако исках да гледам дете, ще я го гледам, нямаше да го оставя. За какво става въпрос, този родителски капацитет? Тоест трябва да ви да провериме работа, доход, дали ще имате възможност да гледате детето. Имаме възможност. Аз бях известно време в чужбина, в Испания и сега имаме доста добри доходи. Все пак става дума не само за пари, а за желание, възможности, нали, все пак един път изоставил детето, да видим дали може да го оставим. Ами как да ви кажа, това беше временно, тя беше изпаднала в следродилна депресия, знаете, понякога някои майки спадат в такива ситуации, но сега всичко е наред, ще бъде всичко. Да, но трябва да имате търпение, все пак има време, за което трябва да проверим всички тези неща, дали тя е готова от 3 до 6 месеца. Зависимост от... Давай, пробвай.
Може би периодът е доста дълъг. Ако зависиш от мен, още днеска бих си я взела вкъщи. Но от друга страна, поне ще може да обзаведем стаята на детето, да купим много неща. Искрено се надявам молбата ни да бъде одобрена и да си гушнем нашето дете. 3 месеца по-късно. Евгения е научила, че дирекция социално подпомагане са издали заповед детето да й бъде върнато. Остава съдът да потвърди или отмени тази заповед. Освен това, Евгения ще може да види дъщеря си, която е настанена в приемно семейство. Кристина и Жени отиват в магазин, за да набавят дрехи за малката Надя. Според Кристина, Евгения върши всичко грешно. Направо и това много ще се радва детето. А защо да вземем тази маймуна? Ти добре ли си? Как може играчка за такова малко дете? Моля ти се, трябва да вземем други работи. Еми да, ама, нали, сега утре като отидем да го видим. Моля ти се, остави тази маймуна. Да му занесем нещо, не може. Няма нищо да му носиме. Моля ти се, остави маймуна. Как няма добър да му носи това дете? Нещо да ви помогна? Не, благодаря. Да. Имаме. Елате искам... да ви покажа. Искам да купя. Жени, чуваш ли ме какво говоря? Искам да купя. Жени, чуваш ли ме какво говоря? Моля ти се, искам да купим. Без това ти го искаш това дете. Искам да купим кошара. Много ти се моля. Може би е по-добре да се оправите сами. Ела, ела там и да обсъдим. О, защо ти там позвам и защо съм тук с тебе? Чао. Жени изобщо не е готова да бъде майка. Затова нещата ще ги вземе в свои ръце. Тя единствено трябва да мълчи и да ме слуша, за да ни върнат детето. 2 дни по-късно Кристина и Евгения отиват в дома на приемното семейство Сабрие и Даниел Симови, за да видят малката Надя. Тази първа среща между майка и дъщеря се провежда под наблюдението на Вера Апостолова, служител в дирекция социално подпомагане. Как сте? Много вълнуваш момент. Аз специално много се вълнувам и тя, нали? Много да. Се радваме, че ще видим малкото бебенце. Благодаря. И за нас е много вълнуващо. Как си? Добре. Очакваш да я видиш? Uh-huh. Много се вълнуваме. Ще може ли да я видим поне за мъничко? Тя сега спи. Ние ще бъдем много тихички. Поне малко за една-две секунди да погледнем. Разбира се. И аз също бих искала да я видиш. Нали? Тя е едно прекрасно детенце. Сега, нали? Много послушно. Аз много се радвам, че се промени решението. Да. Нали така? Да. И освен ако искате да... Да, разбира се. В момента, в който Евгения вижда дъщеричката си, всичко се променя. Младата майка разбира, че повече не иска да живее без детето си. Ти си какъв красавица. Не знам какво стана, когато я видях, но разбрах, че истински обичам и искам тя да расте с мен и да бъдем заедно. Просто направих страшна грешка, че я оставих. Боже, искаш ли ти да я вземеш направо? В началото, когато видях Евгения, въобще не ми се стори искрена. Но после, когато видя малката, вече нямам никакво съмнение, че тя си иска обратно и наистина я обича. Кой е това пиленце? Това е мама? Това мама ли? Виж колко е милицка, мила. Нали? Мисля, че взехме правилно решение да върнем детето на Женя. Струва ми се, че ще бъде добра майка. Но трябва да изчака решението на съда. 2 седмици след срещата на Евгения с дъщеря й, все още няма решение на съда. Младата майка е отчаяна. Тя не вярва, че ще й върна детето. В този труден за нея момент, най-добрата й приятелка Марта е дошла, за да я успокои. Кой ще реши, че няма да даде детето на собствената му майка? Глупости. Защото знаят какво чудовище съм и как я оставих там в болницата. Млада си, всеки прави грешки. Те видяха какво желание имаш да бъдеш майка.
Обещавам ти, ще бъдеш най-добрата майка на света. Моля те, не искам да се притесняваш. Просто съм убедена, че няма да ми я дадат. Глупости, не искам да говориш така. Толкова ми е мъчно за Жени. Тя ми е като сестра, вече не мога да издържам да я гледам толкова тъжна. Нямам думи, с които да я успокоя. Толкова се надявам да върнат бебенцето. Тя наистина го заслужава и го иска. Колкото повече време минава, все повече започвам да губя надежда и съм сигурна, че Надя просто ще остава при приемното семейство. Те са толкова прекрасни. Аз съм едно чудовище и за нищо не става. Жени, защо ти изключен телефона? Как ми е изключен? Познай, обади се жената от социалното. Ще ти върна детенцето, мила. Наистина ли? Да. Счупих се да бързам да ти кажа. Наистина ли ще ми върна вина? Да, сериозна съм. Що ти казах? Толкова съм щастлива, че ще ми върнат Надя. Просто нямам търпение да си дойда вкъщи и да я гушна. Просто не мога да опиша радостта си. Жената каза, че ще отнеме малко време. Може би по-късно днеска или утре. Така че ще имаме време да отпразнуваме добрата новина. Какво ще кажете? Ами, хайде. Добре, сега ще донеса нещо. Решението на съда е най-хубавото нещо. Но се притеснявам единствено дали Жени е готова да бъде майка. Но аз съм тук, за да й помагам. Два дни по-късно, детето и майката вече са заедно. Успокоила, цял ден плаче. Така ли, направо, защо? Направо гърлото си скъсна, не знам, цял ден плака, такво съм я успокоила. Но защо не, така? Да не си я наранила нещо, да не си я ударила? Как ще съм наранила, по-тихо спи. Как ще съм наранила? А дава ли нещо за ядене? Да, разбира се, както обичайно, през 3 часа е яла. А вода? И мисля, че преди около 2 часа пи последно. Как така преди 2 часа ти знаеш, може да обезводниш това дете? Абе, ти добре ли си? Каква майка си? Ще се обада на бърза помощ веднага да прегледа детето. Абе, как ще звъниш на бърза помощ? Чакай. Абе, нормално. Как ще звъниш на бърза помощ? Абе, ти луда ли си, защото детето плаче? Ало? Майка ми луда ли е? Как може да вика бърза помощ? Детето е добре. Даже се обадих на Сабрия да попитам дали е нормално бебето да плаче цял ден. Тя каза, че да, нали, може да има колики. Нали, всичко може да е. Просто не съм чак толкова лоша майка. Ще дойде екипа. Абе, ти луда ли си, хората? Сега ще дойде, че не се смея, че викаме бърза помощ, защото детето плаче. Аз лично да се отговоря. Два часа да не даваш вода на детето, ти добре ли си? Ако знаехме кой е бащата. О, стига той е баща. Казах ти, че бащата не се интересува. Да, но. Представи си това баща. Ти на работа ли искаш да не хода вече? За да съм спокойна, че детето ще е добре. Детето е добре. Аз не знам социалните как ти върнаха детето. Как може детето да се скъса, да реве и кой знае какво му има. Нищо му няма за детето, като всяко бебе плаче. И аз съм плакала, и ти си плакал, като са били бебета. Ама 2 часа не си му дала вода. И ми хубаво. Може да се случи. Първи ден толкова много неща могат да се случат. И какво може да се случи? Как? 2 часа. Еми да, ти знаеш едно малко същество. Разбира се, че ще викна бърза помощ. Дъщеря ми изобщо не знае как се гледа едно дете. Слава Богу, екипа дойде бързо, прегледа го и всичко беше наред. Но смятам, че аз постъпих правилно. На следващия ден Кристина е излязла с таксито, а приятелката на Жени, Марта, е дошла да види бебето. Всичко окей, ама само на много ме дразни. Майка ми е чисто луда. Само ми се меси в нещата, постоянно вика, крещи. Вчера знаеш какво направи? Обади се на бърза помощ да дойдат, защото детето плаче цял ден. И не съм му давала вода от близо 2 часа. И тя положава направо изпадна в някаква нервна криза. Взе тук някакви телефони и почна да звъни бърза помощ. Право луда работа. Стига, знаеш каква е, сигурно ти е притеснена. И какво като е притеснена, моля да звъни бърза помощ, защото детето плаче цял ден. Всички деца плачат. Жени. Да? Кога ще кажеш на Данчо, че той е бащата? Никога, разбира се. Какво? Кой Йордан? Кой Йордан? Йордан? От бившата ти работа. Много добре чух. Йордан е бащата на детето ти. Айде кажете, защо мълчите? Бащата на детето. Йордан? Не, Йордан. А защо ми каза, че той не иска да има нищо общо с детето? Нищото никога няма да има общо с детето. Как така?
Знаеш, че детето винаги трябва да има двама родители, майка и баща. Как да кажа на майка ми, че с Йордан просто един път след работа излязохме, пинахме малко повече и нещата се случиха. Но аз искам да имам семейство и мъжа до мен да ме обича, да се грижи за мен, аз съм сигурна, че Йордан това изобщо не го интересува. Престани да ми се месиш, детето няма да има баща, Йордан никога няма да разбере. Лео, че тя може да се справи престани. Сама. Мога и сама. Аз не съм убеден. Марта ми помага. Остави ме. Как ти помага Марта, мила? Ами, разбираш ли? Йордан трябва да си поеме отговорността. Не, няма Йордан да си поеме отговорността, защото Йордан просто никога няма да разбере, че той е баща на детето ми. Никога. Хубаво. И престани да ми се месиш. Ти какво подслушваш ли? Не, просто влизах и чух. Да, то така става. Що ти да видя малката? Виж, защото и без това от викове ти може да се събудила. Аз ти казах, че е луда. Според мен, момчето трябва да знае, че е станал баща. И плюс това, ако не иска да се грижи за детето, трябва да плаща издръжка. И аз лично ще се заема с това. Два дни по-късно. Кристина убеждава Евгения да излязат на разходка и да пият по кафе. Евгения не подозира, че майка й е устроила малка изненада. Здравей, Жени. Йордане, какво правиш тук? Това е за теб. Не, благодаря, ми ти искам цветята. Дойдох да те видя. Майка ми ти кажа, че съм тук. Дойдох да те видя и да поговорим. Разбрах всичко. Аз не искам да говорим. Това ли е нашата дъщеричка? Не, това е моята дъщеря. Жени, разбрах всичко. Нека поговорим, моля те. Майка ми не ти каза? Да, майка ти беше при мен вчера в офиса и ми разказа всичко. Защо не си ми казала? Ама ти точно знаеш каква е историята. Ако обичаш ме остави, ти не си баща на това дете, това си е моето дете и аз решавам дали ще имам баща. Не желая изобщо да... Да, не знам каква е историята. Права си, но това дете е мое, това дете е наше. Аз не съм безотговорен. За безотговорен ли ме мислиш? Не искам това дете да бъде твое. То е единствено и само мое. Аз съм майка и аз решавам. Жени, харесвам те от момента, в който дойде за първи път в работата. О, Йордане, моля ти се. Знам, че е неофициално, знам, че е малко прибързано, може би дори, но аз искам да поема отговорност за теб и за бебето и съм готов да се оженя за теб. Искам да бъдем щастливо семейство. Как ще се жениш за мен? Абе, ти нормален ли си, Йордане? Няма изобщо да се... Вие луди ли сте? Да поговорим, моля те. Всички не мога Жени, да разбера с вас. Жени, не искам да говоря с теб, омръзвам. Да не ме пипай, не искам да говоря с теб, остави ме. Живей си живота и ме остави, забрави за мен и за детето. Това е наше дете. Не, това е моето дете. Нека поне да ти помогна. Не искам да ми помагаш, Жени. Мога и сама. Чашата преля, майка ми ме дразни безумно много вече от седмица насам. Само ми се бърка и тази среща с Йордан, дето ми я уреди, просто това беше последната и грешка. Изобщо не искам да я виждам повече. Защо? Защо ги няма? Тръгна си. Какво стана? Говорихте? Говорихме. Не беше никак приятно изненада. Просто каза, че не иска да има нищо общо с мен. Сигурна съм, че се е оплашила. Спокойно, аз ще оправя нещата. Ще отида в къщи, ще седнем и ще поговориме. И съм сигурна, че в най-скоро време ще си гушкате бебето заедно тримата. Искрено съжалявам за негативната реакция на Жени. Предположих, че няма да го приеме лесно, но наистина не очаквах толкова категорично да ме отхвърли. Искрено се надявам майка и да успее да поговори с нея в тях и да успее да я убеди да размисли върху моето предложение. Половин час по-късно Кристина се прибира, за да говори с дъщеря си. Какво смяташ, че правиш? Прибирам си багажа. Я не се дръж, моля ти се, като дете. Ти защо постъпи така с Йордан? А ти защо постъпваш така с мене? Как постъпвам? Йордан е готов да си поеме отговорност. Престани да ми се месиш живота, той, майко, той не съм да на 15. Нямаме. Иска да бъдете тримата. Моля те се, аз мила. Аз не искам, защо продължаваш да ми се месиш живота? Остави ме. Защото искам достатъчно да бъдеш... Зряла съм, не съм ученичка. Искам да бъдеш щастлива. Аз съм щастлива с Надя, а ти ми пречиш. Как ще ти преча? Правя всичко възможно да сте добре. Моля те се. И къде? Какво смяташ, че правиш? Какво знаеш, че си неспособна майка, не можеш да се грижиш сама за това дете, нали, любимото? Няма. Ето, виждаш ли, разстройваш детето, моля ти. Ти го разстройваш постоянно. Казвам ти, ще се обада на социалните. Къде мислиш, че ще отидеш? Където искам, отивам. На този дъжд. Няма, нещо, няма. Ето, виждаш ли? Баба ти само те разстройва. Въобще не е така. Айде, моля ти се, скъпо. Остави ми нещата, защото
Не искам да си тръгна. Ти разбираш ли, че не можеш сама да... Няма да плачеш, няма. Моля ти, няма да плачеш. Как е това? Винаги няма ли ти си къс пърси? Защото детето плаче. Аз го направя, всичко го правя за ваше добро. Ти разбираш ли ме? Вземи... Остави. Тук нататък вече... Край. И къде? Къде? Къде ще отидеш? Кажи ми. Работа, това е моя отговорност. Къде ще отидеш? На мотел ли? Където пожелай. Аз съм сигурна, че не можеш да се справиш сама. Разбираш ли, че аз всичко го правя? Аз го правя абсолютно всичко за твое добро. И къде си мисля, че ще отида? Ще обиколи квартала, ще пия едно кафе с Марта и ще се пребере. Направи казвам, че ще се опада с социалните и ще кажа, че пак искаш да наплачиш на детето. Те ще видят, че съм се променила. Това ще направила една грешка. Но аз не виждам да се лоша майка. Приятен ден. Няма, хубаво няма. Върви, да видим до мен, ще стигнеш. Хайде, мамо. Тръгваме. Хубаво. Няма много избор къде да отида, но пък може да пробвам при баща ми. С него сме скарани от, може би, почти 2 години, но там ще се чувствам по-добре. Майка ми няма да ми досажда, пък и едва ли ще сети, че съм там. Евгения не се е прибирала цяла нощ и не отговаря на обажданията. Кристина е много притеснена и на следващата сутрин отива при най-добрата приятелка на дъщеря си, Марта. Здравей, Марта. Извикай жени. Люче, откъде да я извикам? Какво не е стана? Тука? Не. Не мога да повярвам. Ние имахме скандал, скарахме се жестоко и тя се събра багажа и сега изобщо не знам къде е. Сигурна ли си, че не знаеш? Каква е, знаеш колко избухлива ще се върне, ще се обади, какво има, защо, какво е станало? И ми обадих се на Йордан и той предложи брак. Тя страшно се ядоса и сега направо ще ми се скъса сърцето. Защо се ядоса? Не беше ли радостна? Не. Много се е доста, страшно се е доста, изкулячила си е телефона, изобщо не знам как да я открия. Моля ти се, ако намериш някаква информация, искам да ми се обадиш веднага, защото сърцето ще ми се пръсна, разбираш ли ме? Знаеш, че винаги можеш да разчиташ, не се безпокой. Добре, разчитам на теб, благодаря ти много. Айде, до скоро. До скоро. Прекрасно, че Данчо е пел отговорност и е предложил на жени. А тя вместо да се радва, притеснява майка си, ни вдига телефона. Жената беше поудяла. Само да ми се обади, така ще я наредя. След като разбира, че Евгения не е при Марта, Кристина вече няма никаква представа къде може да е дъщеря й. Къде е това дете? Изобщо не ми вдига телефона. Направо ще ми докара инфаркт, ще ме вкара в болница. Как може да постъпва така с мене? Не знам дали да се обадя на Сабрия и на Даниел, но какво да им кажа, че избягала с детето? Не знам. Притеснената Кристина решава да се обади на Йордан, за да провери дали случайно Евгения е с него, но той съобщава, че не я е виждал. Добър ден. Добър ден, за Драгалевци. За Драгалевци? Да. Съжалявам, но няма да мога да ви поема... Какво значи няма да мога? Съжалявам, но отложна работа. Много съжалявам, господин. Драгалевци, как не се сетих? Еми тя е там при баща си. Баща и живее там. Те преди време бяха в малко лоши отношения, но аз съм убедена, че там. Ще отида да проверя. Четвърт час по-късно Кристина паркира колата пред къщата на своя бивш съпруг. За нея е истинско предизвикателство да се изправи отново пред него след толкова години. В момента за нея най-важно е да намери Жени и Надя. Жени бе, майче бе! Защо постъпваш така? Защо не сдигаш телефона? Кристина! Радвам се да те видя. Да бе, радва се да ме чакай, видиш. Чакай, може моля да е по-добре да поговорим първо. Моля ти се! Двамата. Какво има да си говориме? Кристина. Аз Жени искам дъщеря ми да се пребереме. Жени, моля ти, събери си багажа. Може би тя не иска. Кристина. И защо отговаряш вместо нея? Аз искам да чуя нейният отговор. Ако тя искаше да говори с теб, може би щеше да дойде при теб, но... Е, ти какво можеш да й предложиш, като цял живот не си я търсил, нищо не си й дал. Нито си се обадил, абсолютно нищо. Чак сега ли се правиш на великия баща? Не си се променила изобщо. Да, не бях добър баща. И? Но сега имам шанс. Имам шанс да бъда добър дядо. 2 години бяхме тотално скарани с Жени, нямахме никакъв контакт.
Преди това пък аз постоянно отсъствах, бях в командировка, изобщо не се виждахме. Затова, когато тя ми се обади и поиска помощ от мен, не можех да повярвам. Това беше толкова прекрасно. Това е един втори шанс за мен да бъда по-добър баща и надявам се един чудесен дядо и този шанс аз не мисля да го пропилявам. И как ще го настане това нещо? Мислих да го запазя за изненада, но да кажем, че вече сме започнали. Купих апартамент на жени. Сдобрихме се с нея и тя го прие. И с един апартамент? Чудесно начало. Штрак и всичко се оправи с магическа пръчица, така ли? Всичко друго ще се нареди, те се чувстват чудесно при нас. Жени, молите се, не искам да те слушам. Жени, молите се, взимай си багажа да се прибереме трите заедно. Не. Приех подаръка от татко и смятам да се изнесем с Надя и да започнем да живеем заедно. Какво смяташ, че баща ти цял живот не те е търсил и седи в апартамент всичко? А до тогава аз ще остана тук. Съвсем спокойно мога да остана тук, поне докато стане апартамента. Ами аз, според тебе, Жени, колко струвам? Един апартамент ли? Кристина. Баща ти ти подарява един апартамент и ме ме забравяш, аз толкова много се грижа за тебе. Кристина, без излишни драми, моля те. Да, разбирам, че съм излишната тук и че най-важното е, че те се чувстват чудесно, нали? Аз... Това е. Да, чувства се сигурно. Съжалявам. Преекспонираш, Кристина. Да, не желая повече да разговарям с вас. Това е толкова типично за него. Изкарва толкова много пари и сега какво направи, разделиме се с дъщеря ми. Нещастна след изнасянето на дъщеря си и внучка си, Кристина все по-често прекарва дните си у Нила, сама в своя дом. И точно когато е на път да изгуби всяка надежда, изненадващо се появява Евгения. Дойдох да ти кажа, че се извинявам за поведението ми, че избягах, че не знаеше къде съм, търси ме, всичките тревоги, които ти причиних, но ти наистина беше ужасна. Държеше се отвратително с мен. Постоянно ме упрекваше, че съм лоша майка, че не мога да се грижа за Надя. Постоянно ми се месеше във всичко, даваше ми насоки и този контрол. Просто и това с Йордан, което се опита да ни събереш, той ми предлага някаква сватба да вдигаме. Просто беше ужасно. Жени, аз това го правих единствено, защото виждах, че не искаш това дете. Просто виждах, че ти всячески се опитваш да се отървеш от детето. Аз исках просто да бъдеш добра майка, разбираш ли, да си щастлива. Не исках да изживееш живота, който, както аз бях самотна майка. Просто исках да си щастлива, разбираш ли ме? Ти защо си мислиш, че аз всеки ден си изпълнявам за това, което съм направила, за тази грешка? На мен също ми е гадно и всеки Божи ден си го натяквам, но просто всячески се опитвам да съм добра майка, справям се и всички ми го казват, но някакси тая подкрепа от теб не я получих. Просто искаше ти нещата да се случват по твоя начин, а не ме остави и аз наистина да се науча как да ги правя. И затова се случи всичко това. И всъщност взех и друго решение. Какво? Ще се нанеса с Надя в апартамента, който ми подари татко и от тук нататък ще живеем двете заедно. Позволяваш ли поне от време на време да ви виждам? Да, разбира се, как няма да ти позволявам. Ти си ми майка и аз те обичам. И аз те обичам, мила. Просто винаги можеш да дойдеш, когато пожелаеш да ни видиш. Много ще се радвам и трите с Надя. Ще бъда безкрайно щастлива. Мога да те попитам нещо? Ще дадеш ли поне един шанс и на Йордан? Поне да вижда детето, ако не... Или поне нещо... Поне малко, защото знаеш, че и той толкова много иска да бъде част от вашия живот с Надя. Ами ние с Данчо си чухме по телефона и разговаряхме доста. И всъщност да, реших да може да идва да я вижда, когато пожелая. Определено не постъпих правилно. Прекалено много я задушавах. Но сега ще заставам за всяко нейно решение. Тя е наистина една прекрасна майка. Надявам се повече да не се караме. Знаеш, че много те обичам и много държа на тебе да си безкрайно щастлива.
Не исках и да чувам за мама, но с татко доста поговорихме и той всъщност ме накара да осъзная, че всичко, което тя е направила за мен, го е направила, защото ме обича и защото искала да съм добре. А и сега, след като дойдох тук и поговорихме, видях, че тя наистина ме разбра и за първи път уважи моето мнение. 6 месеца по-късно Евгения е поканила свои приятели и роднини на първия рожден ден на Надя. Рана! Кукличката на дядо. Виж колко много си приличат с мама, нали? Сладърче ли си, че да? Ей, на тати момичето. Здравей. Да, кой е това? Тати? Да. Само дай баба да го вземе, моля ти се, защото да не го щупиме, моля ти се, да. Ето това може да хапваш, май. Въпреки всички препятствия, през които преминахме, сега сме едно голямо щастливо семейство и думи нямам да опиша колко се радвам, че сега децата са толкова щастливи. Какво е хубаво детето? Да, прекрасно е. Нали? Душичка. Живо и здраво детенцето. Още дълго. Много е приятно. Много е хубаво. Винаги съм се притеснявал от този момент, когато дойде, как ще изглеждам аз като дядо. След всичко, което трябваше да преминем и как сега всичко е наред с този стабилен мъж до жени, с възможността да виждам Надето, с това, че с бившата си жена съм окей. По-голямо щастие може да има за един дядо. Баби, баби, моля да се свърнете, няма да бабаш нали, това, нали? Всичко си дойде на място. Айде, сложиме, виж баба какво е направо. Я да запалим на тортата. Мама ще ми се кара много. Виж каква хубава торта. Смазели, да. Дай, сега ще опитам да се пробвате. Изключително доволен съм, че Жени взе решението да се съберем и да ми даде шанс. Това е страхотно чувство и аз съм много щастлив от това. Много съм благодарен на майка и на баща и за това, че също допринесоха много за това да се случат нещата така, както се развиха. И съм сигурен, че ще имаме едно прекрасно и щастливо бъдеще. Поне аз ще направя всичко възможно това да е така. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Айде, браво! Това беше най-прекрасният първи рожден ден. Надя беше толкова щастлива и красива. Просто всичко беше прекрасно. Много съм благодарна на Данчо, който не спря да се бори за мене. И в момента сме щастливи заедно, също и на майка ми, защото без нея нищо това нямаше да бъде реалност. Евгения едва на 18, когато на бял свят се появява нейната първа рожба. Страхът от неизвестното обаче води до взимането на крайно решение, което е на път да провали живота на едно дете и да обрече неговата майка на безкрайна борба със съвестта й. Но добротата, проявена от двама приемни родители и помощта, оказана от най-близките й хора, помагат на 18-годишното момиче да осъзнае, че за една майка няма по-голяма радост от благодарността в очите на детето, което е дарила живота.